Регионалната здравна инспекция Благоевград отговори на твърденията на гръцките медии, че в Сандански работи канал за издаване на зелени сертификати на неваксинирани гръцки граждани. Директорът доктор Калоянов съобщи за медиите, че към този момент нямат информация или подаден сигнал от гръцка или българска страна за засечени фалшиви или невалидни сертификати за вакцинация. В тази информация няма конкретни данни за лице, за имена, за име на лабораторията, за адрес дори. И хора, които твърдят наистина, че там са взели тези сертификати. Така че за сега нямам аз такава информация. Ако има някакво искане от моя към мене, от страна на РЕЗИ за съдействие, за данни, за лаборатории или за общо практикуващи лекари, които извършват тази дейност на територията на цялата област и в частност на Сандански, ще дадем тези данни. Не сте потърсен официално нито от гръцките, нито от българските власти. А доктор Каланов, е ли е възможно това? Със сигурност е възможно. И не само в Сандански или на територията на област Благоевград, цялата страна е възможно да се случи това. Дори и да има злоупотреба, тя би била много трудно доказуема, тъй като само в област Благоевград общо практикуващите лекари, които поставят ваксини, са повече от 180, а местата за вакцинация в Сандански са над 10, а може да е извършено и в други градове на територията на областта, като Петрич и Гоце Делчев уточняват от РЗИ. Да излезе на по-високо ниво и да оспори или да каже, ако няма доказателство, да не се хвърлят такива сензации, дори да е истина, трябва да има доказателство. Ето сега виждате, че вече нашите сертификати пак не ги признават. Гърци, всеки, който отива, пак подлежи на тестване. За съжаление. Дали тази информация или като цяло се създава една такова на доверие? Видите ли, ние сме страната в Европа с най-ниската вакцинационен процент, най-ниското вакцинационно покритие и това неминуемо ще, според мен, ще има още повече такива сигнали ли наистина такива неща ще се случват, за съжаление. Подобни информации изцяло уронват авторитета на вакцинационната кампания, а заради подобни незаконни практики има вероятност сертификатите за вакцинация, издадени в България, да не се признават в чужбина. Както в момента гръцките власти тестват българските граждани с вакцинационен сертификат на граничен пункт Кулата.